Казвам се Иван Костов, управител съм на малка фирма с основна дейност видеонаблюдение, системи за сигурност, плайсване на оптични влакна. Казва се Fiber Systems с седалище в Пловдив. За Dolink Care разбрах от партньорската мрежа на Bitel. Те ни информираха за него. Тествахме го веднага, видяхме полза от него, тъй като то спестява най-ценния ресурс, който е в малките фирмички. Това е времето. Нас като инсталатори приложението Dolink Care ни върши перфектна работа, тъй като не ни трябва никакво друго устройство, освен телефона, приложението, интернет и всичко е перфектно. Основно идват от пестенето на транспортни разходи, тъй като повечето обекти не са в града, където ни е седалището, колкото и да ни се иска. И чрез приложението, когато имаме мониторинг на устройствата, които поддържаме, ние си спестяваме едно пътуване, командировъчни, разходи за заплати, тъй като могат тези хора, които се пращат на обекта, да бъдат пратени другаде и да изкарат допълнителен ресурс за фирмата. Не знам за други приложения, освен Dolink Care, които да допринасят с такава голяма полза за нашата сфера на работа. И най-доброто, което то е напълно безплатно. Бих препоръчал приложението Dolink Care на всички наши колеги, тъй като то работи безотказно и няма да имат нито проблеми с него и ще им спести време и пари. Приложението Dolink Care много ни улесни процеса на работа във всеки един аспект.